Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 7 април. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днес бе даден официален старт на реконструкцията и разширението на голямо Конарско шосе в обхвата на община Пловдив от булевард Дунав до границата с община Марица. Обектът е с национално значение и е най-важната транспортна артерия, свързваща град Пловдив и община Марица с една от най-големите индустриални зони в града и с автомагистрала Тракия. Трябва да имаме модерен път, по който да се влиза във втория по големина град в страната, така както направихме със Сеновградско шосе. Голямо Конарско ще има и локали, и кръгови кръстовища, и нов водопровод. И нека не забравяме, че средствата бяха осигурени от служебното правителство, коментира с кметът Здравко Димитров и добави, че над 500 000 жители от общините Пловдив и Марица преминават седмично през този път. В неговото протежение е ситуирана и индустриална зона Марица, в която са разположени български и чужди фирми, развиващи малък и среден бизнес, както и световни технологии. Лидери. Ще бъде изградена и велоалея, която ще свързва с индустриална зона и града. Ще се засадят 400 нови дървесни вида, като 90% от тях ще са чинари. Пълни Иванов от фирмата изпълнител ИСА 2000 увери кмета и обществеността, че обекта ще бъде завършен предсрочно до края на годината, а не в предвидените 650 дни. Ще се запазят сегашните параметри на платната, като се добавят две кръгови кръстовища на отклонението за кат и в края на обекта до землището на община Марица. В Световния ден на здравето община Пловдив и Медицинския университет Пловдив сключиха меморандум за сътрудничество. Подписи под него поставиха кмета Здравко Димитров и ректорът на Медицинския университет Пловдив, професор доктор Мариана Мурджева. Основните дейности, заложени в споразумението, са взаимен обмен на информация, идеи и добри практики, както и разработване и изпълнение на съвместни инициативи в областта на здравето, продължителните и палиативните грижи, детското здраве и развитие, включително в образователен аспект и в интерес на здравето и благополучието на гражданите. Над 30 камиона дърва са събрани благодарение на мисия Лаута 3. Това бе поредната мащабна акция по съвместна инициатива на кметството в Тракия, градини и паркове и община Пловдив за прочистването на лесопарка от опасна растителност, в която се включиха стотици пловдивчани. Този път клоните бяха обработени с дробилки на място и полученият дървесен чипс извозен с 10 камиона към компостиращата инсталация. Директорът на общинското предприятие Веселин Козарев припомни, че през целия януари екипи на градини и паркове спешно отстраняваха опасни дървета край алеите в Лаута, продължиха и в началото на март. Доброволците, които се включиха в мисия Лаута 3, помогнаха за изнасянето на мъртвата растителност към алеите, откъдето да бъде по-лесно събрана и извозена. Според направеното миналата година фитосанитарно обследване на дърветата в Лаута, около 30% от тях са изсъхнали. Според представените от лесозащитната станция анализи, причините са комплексни, повечето видове, от които е създаден паркът, са над пределната възраст от 80 години. Освен това са установени заболявания, причинени от гъби и насекомни вредители. Настъпилите през последните десетилетия промени в микроклимата също оказват негативно влияние. Предстои общината да предприеме устойчиви решения за спасяването на лесопарка. Бойко Борисов този път е избрал да влезе от Пловдив в 49-я парламент, съобщиха първи от сайта Пловдив 24. До сега Бойко Борисов влизаше от 25-та МИР София и освобождаваше едно място в Пловдив, така че за сега Стефан Шилев остава извън Народното събрание. Незаконна дейност по линия и интелектуалната собственост е пресечена при спецакция на служители от отдел икономическа полиция в Пловдив. В база на търговско дружество е установено, че се произвеждат, съхраняват и разпространяват европалети, означени с знаци на регистрирана търговска марка без съгласие на правопритежателите. При процесуално следствените действия са иззети около 5350 европалети, метални отливки с штампи и напечати и други веществени доказателства. Срещу двамата представители на дружеството е образувано досъдебно производство.
С незаплатени стоки за над 300 лева бе заловена клиентка в Пловдивска търговска верига. Сигналът от охранителите на обекта на булевард Цар и градско шосе е подаден вчера преди обяд в 6-то районно. Пристигналите на място униформени установили, че жената е преминала след касовата зона с различни текстилни артикули без да ги заплати. Тя е отведена за едно денонощие в районното управление. Столетия на българските земи българинът е отглеждал най-качествената пшеница, българската, пише ни архитект Олег Каразапрянов. Добивите са били малки, но пшеницата е била много качествена. Търсила се е навсякъде из Европа и така до преврата на 9 септември 1944 година. Под диктовката на съветските другари някой решава, че добивите са ниски и ликвидират българските качествени сортове. Внасяме съветски сортове, даващи много зърно, но некачествено фуражно. И сега ядем хляб от фуражно зърно. Проектирал съм както големи хлебозаводи, така и десетки малки частни хлебопекарни на различни хлебопроизводители. От тях научих подробностите за пшеницата, за производството на хляба. Дали Европа ни е виновна за некачествения хляб? Въпреки официалните изявления на ППДБ, че няма да влизат в коалиция с ГЕРБ, между двете партии се водят тайни преговори, пише сайтът Новините МНТ. Буквално за минути е постигнат консенсус около имената на новите министри. Малко повече време е заело разпределението на най-важните държавни институции – КЗК, ДКЕВР, КЗП, БАБХ, СЕМ и НАП. Предстои най-тежката битка – кой ще контролира Българския футболен съюз и дали да бъде сменен Боби Михайлов. Регионален етнографски музей Пловдив организира Великденска работилница на 8 и 9 април от 10 до 16 часа в музея. С помощта на майстор Светла Ракшиева, желаещите ще имат възможност да издресуват с писалка и восък древни мотиви за здраве и благоденствие в дома и семейството. Доцент доктор Светла Ракшиева е учен етнолог от Института по етнология и фолклористика с етнографски музей Камбан. Всяка година тя води работилници и ателиета за писани яйца за малки и големи. Заниманието е изключително увлекателно за всички възрасти. Важно, носете си сварени или издухани яйца. Такса за участие 6 лева. На 12 април, сряда, музеят на авиацията ще отбележи Международния ден на авиацията и космонавтиката от 9 до 18 часа със специална програма. Тази година акцентът в отбелязването на празника е върху българския принос в областта на космическите изследвания и технологии. Посетителите ще имат възможност да се запознаят отблизо с български разработки, летели в космоса и да разберат кога ще пътуваме до Марс. За да проверят дали са подготвени за космически пътешествия, най-любопитните от гостите на музея ще могат да тестват своята пространствена ориентация с моножироскоп. Атракционът е единственият подобен в България и наподобява уред за изпитване на астронавти и пилоти, който извършва разнопосочни движения по три оси, подходящи за възрастни с тегло до 120 кг и за деца над 12 години. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Може да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия. Актуалната ни програма може да намерите в нашия сайт по TV.eu.